Вторият фестивален ден на Аполония представи разнообразна културна програма на любителите на изкуството в Созопол. Тя включваше литература, театър, музика и българско кино. 100 години от рождението на Радой Ралин бяха отбелязани с музикално-поетичния спектакъл «Радой Ралин. Една красива грешка», представен в художествената галерия на Крайморския град. В спектакъла прозвучаха емблематични стихове, епиграми и песни, писани от сатирика в изпълнение на Лина Шишкова, Михаил Шишков, Кирил Калев и Кин Стоянов. Пред БТА синът на сатирика разказа как е създаден спектакълът «Една красива грешка» и как са подбрани стиховете в него. Подбора беше свързан с темите, които по някакъв начин го провокираха да създава и лирика, и сатира. Това най-вече е темата за свободата. Темата за любовта е много интересна, защото като че ли Радой Ралин написа най-хубавите си, най-хубавата си любовна лирика, точно за неосъществените си любови. Кирил Калев добави, че спектакълът има много стара история и принципите, които са заложени в него, са направени преди години с самия Радой Ралин. Но преди няколко години с Кин Стоянов, неговия син, решихме да направим една смесица от документални разкази за него, които разказваме в първо лице. Кин Стоянов като негов син, аз като човек, който е работил с него, правили сме много песни с актрисата Лина Шишкова, която чете някои стихотворения, и пианиста Михаил Шишков. В рамките на втория ден от празниците на изкуствата Аполония в археологическия музей концерта изнесоха младите таланти на Антонина Бонева. Концертът представя двойния интегрален албум с етюдите на Рахманинов, издаден през 2022 година. Кинопрограмата на Аполония стартира във втория фестивален ден с филма на режисьора Мартин Макариев «Сърцето на машината». Лентата е по сценарий на Борислав Захариев, а сред актьорите, които участват в нея, са Александър Сано, Юлиан Вергов, Христо Петков, Христо Шопов и други. Кинокритикът Божидар Манов отбеляза, че миналата година филмът става лауреат на фестивала «Златната роза» в Варна. Театрални заглавия бяха представени във втория ден от 38-то издание на празниците на изкуствата в Созопол. На сцената на читалище Отец Паисий пред пълна зала и огромен интерес, Малък градски театър зад канала представи постановката «Една испанска пиеса». Режисьор на спектакъла е Бина Харалампиева, а на сцената си партнират Владимир Пенев, Мария Кавърджикова, Светлана Янчева, Василена Атанасова, Малин Кръстев. Нурия? Не, Кристел. А Кристел? Да, обаче само след 2 дни. Онзи ти би казал след 2 дни, че е толкова много обича, толкова е влюбен в нея и за да не страда повече, поискал да се разделят. Любителите на театралното изкуство в Созопол имаха възможността да се насладят и на още една постановка. На амфитеатър Аполония Михаил Билалов изпълни комедийния моноспектакъл «Бум-бум». Автор на текста е Ваня Николова, а режисьор Лиза Шопова. Специално участие в спектакъла има и Ангел Заверски бенд. Човекът с голямата цигулка. Това е Митко контрабандиста. 38-то издание на празниците на изкуствата ще продължи до 5 септември. Богатата и разнообразна програма включва концерти, театрални спектакли, литературни вечери, кинопрожекции, майсторски класове.